Да, точно това иска да ви каже Пиле Пилев и това, което искам да ви кажа аз е, че сряда от 19.00 Gplay TV отново завърта колелото и да, няма никакво значение, че този уикенд сме били в Бургас, защото тази сряда сме тук в София, за да ви разкажем за този прекрасен ивент, както и за още много готини неща, които се случват в света на видеоигрите. Естествено всичко това е синтезирано в нашите прекрасни новини, а веднага след това в един страхотен сегмент, който ще бъде на тематика Overwatch. Хората от екипа, това е нощ, да, сами написали още, разбира се, че трябва да разкажем и за това какво се случи на това невероятно шармантно и магическо събитие, наречено Gplay TV Gaming Weekend на 24-25 март в град Бургас. Аз наистина съм скандализиран и безкрайно много обичам и уважавам всеки един, който се отби и намина през Флора Център през този уикенд. Но какво още се случи, какви още готини неща видяхме и преживяхме, ще разберете отново в Gplay TV утре от 19.00. Веднага пък след това, най-накрая, рубриката Checkpoint на Дом Брутар се завръща, където ще се говори за нещо супер интересно. Какво е то обаче? Както знаете, вече един път се говорихме за видеокартите. Сега обаче, какво ли ще каже Дом Брутар, каква тайна ще издаде или пък какво негово прекрасно виждане ще сподели, ще разберем отново в Gplay TV. За финал, разбира се, няма да ви кажа какво ще видим за финал. Затова утре, www.twitch.tv/gplaytv1, елате да гледаме заедно. Защото по този начин ще накараме времето да се оправи малко по-бързо. Това е. Нали? Аз ви превеждам неговите неща. Мерси. Чао.